Уважаеми любители на българския песенен и танцов фолклор, нека покажем, че всички заедно можем да съхраняваме, разпространяваме и развиваме българското народно творчество, неговото многообразие, богатство и колорит. С рекордните 1286 участници, първият международен фолклорен фестивал Сапарева баня 2015 под надслов «Мома пее, гора се люлее» предизвика истински фурор в курортния ни град. Самодейни състави от цяла България и Македония се надпяваха и надиграваха в продължение на 2 дни. За да продължим прекрасната традиция, Община Сапарева баня, Народно читалище от Извора 2013 и телевизия Родина имат удоволствието да ви поканят да проявите отново своя талант във втория международен фолклорен фестивал Сапарева баня 2016, който ще се проведе на 28 и 29 май 2016 година в град Сапарева баня при амфитеатър Гейзера. Заявката за фестивала може да свалите от сайта на Община Сапарева баня на адрес www.saparevabanya.bg, раздел «Предстоящи събития» и да изпратите по електронната поща на един от следните имейл адреси: jordanova.j@mail.bg, читалище _ от Извора _ 2013 @abv.bg. Телефон за контакти 0896 847 654. Юлия Йорданова. Срокът за записване за участие в фестивала е до 20 май 2016 година. Заповядайте!